Драги гледачи, ние сме от канал от ABC. Разбираш, и сакаме да ви се представим като Никоси наша дългогодишна традиция, разбираш. И сакаме да ги прашаме организаторите на валението на огън, разбираш. Ovo станало традиция още от времето на Александър Македонски и сакаме да ги прашаме нашите организатори тук, Даниел Атанасов и Митко Топов. Како вие се усещате с огънът тук? Как го валите, шо? Огъно, няма шо да се каже за огъно. Огъно сече с мрежите. Огън. Они сече с мрежите и аз си редам, разбираш. Он проба да го запаля, ама не е фатял и дюбка от границата. Да, драги гледачи, да. Овие са типовите, що са организирали работичката. И айде напус от публика там, разбираш. Чекай да падам публика. Тука е селектора. Още не е палев, не се слушай. Свали капата, бе. Това е Митко, главният. Това е стара традиция. Не, гледай, аз съм не главен. По-полегал. Аз съм радач тук и паляч. Айде да го видим огън. Господино има. Како се усещате вие като организатори, разбираш, за тази дългогодишна традиция, още останата на времето за Александър Македонски, како се усещате, неле, чувството како е, като го валите огън? Чувството е, татко му е палил пръв в много гонара, татко му е почнал да пали пръв и тата е помагал му, па и не е другарчина. И разбираш, за така, Да продължи традицията. Традицията ще продължи и нашите деца и така. Разбираш. Добро, драги гледачи, ова беше мис ABC. И сакаме да ви го представим и един от именакът на Александър Македонски. И гледате како што може да забележите, господин от Митко Топов носи зелено отдело. Браво от Александър II. От Филип II. От Филип II. А тук и Гоце, и он вали капата. И он публика донесе. Есма е джепова тук некъде вече, ама нема такова. Нема какво да се каже. А вие шо печете после? Бегаят за париките сега. Печене, има кебаб, има праси, има бобкоч, бобове, варим бобо. Сармата вече она готова. Такова да се... Маси столови има ли нещо? Има маси, Има сам. Я свети само бъска и друго. Там може Познава се, да? Айде, че го дай, бе. Я го яцата. Срамежливо яцата. Тука и варте мията, я го и господино Яшки Баташи, организатор тук е много главен тази година. Придружи се с нас. Яла и Драгана, Що има друго да кажеш? Тука е Драгана, Яга. Тука е Драгана, Миркович, она от Чеки да те видим. О, еве го и Шуманов. Шуманов е внук на Филип 17. Он много не изсака цигарите, ама така и пуши чеф да му мине. С капата завет си прави. Я го и вас тут. Ела вас. А може такова? Вас то на мен он иначе ми комшия. Не е проблем за оте ми комшия, а заедно и по момите. Яко по-малеч от мене 20 години. Митко Топов, Митко Топов ми на мене Чико, по бабина линия ми Чико. Да го еба, така е. А може такова да ви се представи, Драгана тук е и оно. Драгана на Митко, братчетка. Не, она не замара тази уздечко той тук, разбираш. Айде снимаме малко публиката. Ние спасителен рода тук по бабина линия. А и камермано да сликаме, ай камермано тай. Охо. Чао камермано, охо. Дай сега да взимаме да вземем. Чекай, бе.
Аз ти видях ти клип и право се да.